Тази вечер един от най-обичаните български изпълнители ще играе благотворително в една от най-обичаните игри на Нова телевизия, за да подкрепи кампанията "Приказка без край, чудото си ти", а нашето предаване е медиен партньор на кампанията. Вижте малко повече за нея. През октомври 2010 година кампанията "Приказка без край, чудото си ти" стартира с една единствена цел – събиране на средства за закупуване на апаратура за детската онкохематологична болница в София, в която се лекуват над 80% от децата с онкологични заболявания у нас. Предаването на кафе стана медиен партньор на кампанията и от нашето студио анонсирахме един от първите благотворителни концерти с участието на Мариана Попова, Графа, Калин Велов и други. А по време на гостуването на певицата Ани Лозанова, която дойде за да анонсира проявата, зрителите ни пуснаха най-много SMS-и в полза на благотворителната кампания. Отново чрез предаването на кафе, тримата финалисти от първия формат на X-Factor подкрепиха инициативата, като направиха ръчно изработени сувенири, които предложиха за продажба в Коледния базар миналата година. През януари с част от събраните през 2011 средства бе закупена и подарена на детската онкохематология към ИСУЛ изключително важна мониторингова система за проследяване на състоянието на стволовите клетки, тяхната визуализация и съхранението им. Отново през януари предаването ни свърза екипа на кампанията с продуцентите на играта "Сделка или не", за да обединим усилията си в помощ на болните деца. Резултатът? Точно днес, на най-женския ден в годината, 8 март, една от най-големите съвременни музикални звезди у нас, Миро, ще се присъедини към инициативата "Приказка без край, чудото си ти", като играе благотворително в "Сделка или не". Защо реши да го направи? Отговорите от популярния изпълнител сега на кафе. Много ми е приятно да посрещна на кафе Миро. Добро утро! Добро да е! Много ти благодаря. Много ти благодаря. Сядай сега. Къде искаш да седнеш? Където ме сложиш. Няма значение. Кой профил си харесваш? Този. Значи сядай тук. Добре. Така. Ох, този въпрос малко... Нали? И така ти го зададох, защото когато ме питат на снимки, никога не знам. Ами двата не си ги харесвам, както ме сложите. И аз нямам предпочитане, но Галка на времето си харесваше левия профил и аз да видя нещо, да науча нещо. Много, Марай Кери, нали знаеш, че не иска още да я снимат от коя страна беше, забравих. Така, остави всички тези неща, в много хубава инициатива се включваш. Нали? Ние сме медиен партньор на "Приказка без край, чудото си ти". Ти обаче знам, че подкрепяш много каузи и често помагаш. Защо реши сега да се включиш? Да, много рядко всъщност се включвам в кауза, да не кажа почти никога. Ами аз съм чувала за Не, каквото правя, го правя лично и го правя за личности. Например, наскоро това просто го вмятам. Да, знам, че не говориш за това, но пък пиарката ти ме е информирала много подробно. Аз няма да казвам, щом не искаш да казваш, няма да казваме. Аз също мисля, че благотворителност... Но не го правя за каузи. И аз като всеки българин съм така изморен от... Знаеш, от тези непрекъснати кампанийни събирания на пари, които се получават по време на Коледа или преди някакъв празник. Но в конкретния случай, първо да ти кажа, че всъщност организаторите от "Приказка без край, чудото си ти" казаха, че много им помагаш. И това е нещо смислено и нещо важно и нещо, което ще реши генерално един проблем. Надявам се наистина. Заедно да успеем. Това ли е причина? Убеден съм. Ами да. Ай, виж под каква хубава форма ще се случи. На мен ми харесва. Ще играеш до вечера в игра, която е забавно, ще се забавляваш. Или ще се излагам до вечера. Няма да се излагаш въобще със сигурност, въпреки че... Как ще играеш? Имаш ли си нещо, някаква идея, знаеш, там се отварят кутии с цифри... Аз съм много тежък фен на "Сделка или не", ама много тежък. Рядко пропускам предаване, както и на кафе, впрочем. Това са двете предавания. Имаш я да видя 13-ката, къде беше? Сега ще го правя. Много ме дразни. Няма да го правиш. Ето 13-та кутия, ако ти се падне, ще я държиш ли до последно, или ако можеш да я смениш, ще я смениш ли? Или сега, казвайки от това, банкера сигурно няма да сложи нищо в 13. 13 не ми е донесло кой знае какъв късмет, по принцип. Аз се бях копчил в това число по някое време, но така Господ ми показа, че не е хубаво да вярвам в числа и в... Добре, сега кутия 7-8 няма. Въпреки цифрата, която си сложил, няма 7-8 кутия. Трябва нещо друго да избереш. Ще разчитам на интуицията си и съм... За съжаление си мисля, че интуицията ми ще ме подведе. Стига да не ти ли върви в игри? Не печелиш ли? Не пробвал ли си някога? Знаеш ли, аз играя тото. Непрекъснато. Как? Като излезе джакпота 2-3, 10 милиона. Как? Това са ти десни пари. И играя тото, но никога не ми се е получавал. Никога не съм спечелил и тройка не съм спечелил. Защото играеш за себе си. Може би сега, като играеш за такава хубава кауза, най-вероятно ще
ще успееш. Смятам, че е по-важно и ти знаеш, колкото и пари да спечеля тази вечер, те пак няма да са достатъчни за закупуване на този уред. Който, впрочем, тук е място да кажа, че този уред ще помогне за ранна диагностика и този уред наистина ще реши много проблеми. Дано. Интересно ми беше дали ще играеш както би играл, ако играеш за себе си. Ще играе като идиот, или си готов да не рискуваш много, за да вземеш някаква сума. Не, категорично няма да рискувам. Не мога да рискувам, когато се касае за някой друг. Ако ставаше въпрос за Миро, с най-голямо удоволствие. Така ще да се отида и да се забавлявам на играта, но в случая приемам го много лично и се страхувам, че това ще ми изиграе лошо сега. Няма. Мислиш ли? Не, мисля. Аз съм играла благотворително, спечелих само 8000, но въпреки това вярвам, че ще спечелиш много повече и ще стискам палци, да е така. До вечера, още утре ще видим кадри всъщност от играта ти, но до вечера ще играеш. Кажи ми какво друго се случва около теб сега? Какво правиш? Почивах си цял един месец. Направих грешка. На мен не може да ми се случи това. Не знам, това е професията, която... Точно така, да. Но направих грешка. Трябваше, когато почивам, да не стоя в България. Трябваше да отида някъде. Истината е, че би ми излязло, може би, много по-ефтино да отида в Тайван или където и да е. Наистина, съвсем сериозно. Екскурзиите са ефтини, само самолетните билети са скъпи. Но останах месец и половина, докато почивах в България и през това време празнувах и сега диети, постане. Так му щех да кажеш, добре изглеждаш след толкова празнуване. Защото не съм си свалил ядото. Да го сваля. Добре, не ми развали тогава. Доброто впечатление с той си сяке. Страшно парче направи на Дивна. Казвам това, защото то се превърна в хит номер 1 за 2011. Излезе вид за парчето, свързан с Чак Норис, което си е гаранция за някакъв супер успех. Как работи с нея? Колко време след Пейсмен, след като спечелихте? А ние по време на Пейсмен бяхме ли при тебе? Май не. Не, двамата не сте били. Не сме били точно така. 3 години. Тя беше на 10, Тя беше на 10. Чакахме с Петя и с Милен. Ние много си говорихме, че хубаво е да има хубаво детство Дивна. И сега стана на 14 и вече можехме да започнем да работим. И много обичам, като всеки човек, обичам да съм прав. Аз бях сигурен, че в момента, в който Дивна се появи, ама бях 100% убеден, че Дивна се появява и отнася всичко по пътя си. Той така става. И съм много щастлив. Това парче е много хубаво и теб те виждаме. Кой друг беше с нея? Криско. И Криско виждаме. Нашия приятел Криско, който всъщност Криско е автор на парчето. Но... много готино парче тогава е направил той, значи. Много яко парче. Аз като продуцент помагах. Дивна също помагаше и свърши много неща, но имам чувство, че повече се радвам на нейните успехи, отколкото на нещо свързано с мене. Дали аз съм си аз. Тя вече сигурно е добила самочувствие и не се съгласява с всичко, което й казваш или напротив. Тя никога не се съгласявала с това, което казвам. От 10 годишна тя беше... Браво на нея! Гала, невероятно е колко е умна. От 10 годишна тя е с едно... Такива деца аз не познавам. В момента, впрочем, съм обличан така, както тя смята, че трябва да се обличам аз. Значи, вие ще си размените малко ролите. Ние сме си ги разменили отдавна. Аз мога да помагам само със своя опит. Това, което Дивна прави е, тя носи младостта в себе си, таланта. Кажи да мине малко през нас. Кремена е на Малдивите, Кремена Халаджан, така че да дойде да каже набързо нещо за външния ми вид, докато се върне Кремена. Да слагаме ни такива якенца като теб да се... Не мисля, че си готова да си толкова хип-хоп. И на мен ми беше трудно, но... Ако няма да танцувам, съм абсолютно готова, бъди сигурен. По какво друго работиш? Нещо ново? В момента албума на Дивна, Живот и здраве, април месец ще вляза в студио и за един месец ще успея, може би, да съм готов с Месия, но да не казвам хоп преди да съм скочил. Какво си написа сега тук? Сега ли си го написа или нещо като... Да, написах си DMS Magic 17777. Защото това е... Извинете, забрах, че съм с дъвка. Много съжалявам, извинявам се на зрителите. И на теб също. Така. Честит празник на всички дами, които гледат на кафе. Ти сега ще ги поздравиш? Няма да те пусне да си тръгнеш така, без да ги... Само да кажа нещо за тази дарителска сметка. Идеята, така както ми беше обяснено от организаторите, и аз виждам колко те горят в тая идея, е, че този уред, който трябва да се закупи, е за ранна диагностика. В момента, когато става въпрос за ранна диагностика, ние изпращаме нашите деца извън България и това струва много пари. Значи, за да се изпрати едно дете, да бъдат направени изследвания и така нататък, това струва... Няма да рискувам да се опитвам да налучквам сумата, но знаете, че за едно лечение 500 000 или
половин милион лева или евро и така нататък и така нататък. И с този уред ние ще можем да помогнем наистина, точно много хубаво е формулирано, на нашите здрави деца да продължават да бъдат здрави. И мисля, че се струва, и както организаторите казват, аз ги питах. Първото, което ги попитах е, защо държавата не направи нещо в смисъл този уред, в крайна сметка ще бъде използван от детската хематология онкология в София и в Пловдив. И ги питах, защо държавата не го купи този уред. В крайна сметка това е работа на нашето здравеопазване. Знаеш колко хубаво ми отговориха. Казаха ми на времето, когато българите са искали да имат църква в града си, не са чакали някой да им я построи. Събирали са средства и са си я построявали сами. Така че този уред, който ще купим, ще бъде нещо като храм на здравето за нашите деца. Очень хубаво каза, я да видя къде си го написал това нещо. Дръж го да го покажем сега. Ето, това е DMS Magic 17777. Виж колко добре се получи. Чудесно. Много ти благодаря. Да, и аз ти благодаря. На другата ръка тук какво имаш? Това не си ми го показал. Да погледнем. Какво е? Това е... На арабски DMS 777. Ето. Да кажем, да. Нещо такова. Какво е? Кажи. Това е на хабрид. Моля те, кажи ми, или и ти си от тези, дет не трябва да се казва? Изобщо не. Напротив, Бог е милостив. Пише само, че... Да, но... Много ми харесва. Много обичам татуировките. Аз сега съм се нашарил и тук, и тук, и тук, и тук. Ще се татуирам и аз тогава. Така, много ще отива, наистина. Бог е милостив, е много хубаво да имаш. Разбира се, че е милостив. Особено ако удариш някой с дясна ръка. Е много хубаво да знаеш, че някой е готов да ти прости. Сега съм готова да те поканя на пианото. Моля те, не ми отказвай. Днес е 8 март. Искам нещо малко за дамите, които ни гледат да направиш. Искаш ли да ти призная съвсем сериозно? Не съм се подготвил, така че... Ти за мен си винаги готов, така че... Да. Коя песен искаш да ти спея? Не знам, каквото решиш. Не е задължително да е моя. Може да бъде която песен. За която песен се сетиш? Не, какво искам? Ти си тук, ще пея която искам. Ако трябва нещо дуетно, аз съм насреща, само кажи... Знаеш, можеш да разчиташ. Добре, ето супер. Пусна като чаша, въртели с малко лед. Давай, галати си. Виждам как минаваш край мен всеки ден. Стоиш отсреща, не поглеждаш, но усещаш как ти говоря с очи. След тебе бавно отпивам сладко, горчиво и сега двамата заедно минаваш през мен като вятър. Минаваш през мен като вятър. Това се казва Павел Плевек. Пролет, лято, есен и зима минават през мене, когато минаваш край мен. И още едно. Ти гледаш се към мен, следиш ме постоянно, искаш ме сразен и стреляш безпощадно. С журналистически въпроси, разбира се. И всяка дума, всеки жест нараняват мен. Розите имат удали и боли от тях, но не е страх от твоите въпроси, гала. Аз нямам грях, за друга не съм готов, без щастие мога. Без на кафе. Не мога, не се брои, когато убиваме с любов. Искаш нещо едно? Искам има ли всичко. време? Добре. Искам, разбира се. Това е на любимия ми български певец. Ужасно му се възхищава на този човек. Разкачвам интрото. Не заспивай, когато умират звезди. Не заспивай. Айде де, не ме мъчи. Сърце за двама. Може да го кажеш. Аз знам какво е. Уморен да сънем, за теб ще следи. Даже мен да ме няма. Да сънувай прегръдките нежни на друг. Да сънувай, може да го кажеш. Какво? Светът е. Ще те грее морето на топли юг.
много рано да се пее. Даже мен да ме няма. И сега всички зрители с нас на 3-4-3-4. Даже мен да ме няма на белия свят. Потърси любовта ми, сръбче пролетен свят. Потърси ме, потърси ме. Даже мен да ме няма на белия свят. Потърси любовта ми, сръбче пролетен свят. Потърси ме, потърси ме. Ох, Боже, не искам да си тръгваш. Не искам да си тръгваш, но имаш да играеш до вечера благотворително, така че трябва да си тръгнеш. Благодаря ти много. Аз благодаря. Много. Чао!